Той вече прекали, то мина всички граници. Стягам багажа и заминавам при Господ да се разправям с Него. Това е вече 18 години, как ми е казал по дядо ми предсмъртно, че ми изпрати жена. И до сега няма нищо. Сега стават 19 години. Преди един човек ми каза, ми разваляше магия и ми каза, че жената, която ще бъде до края на живота ми, ще бъде изпратена от Господ и аз ще знам за това. Така, аз знам. Обаче, кога? Че аз съм на 42 години вече. Че аз искам да имам деца. Аз искам да имам жена. Последния работен ден ще ми я изпраща. Последния земен ден на живота ми ли ще ми я изпраща. Стягам багажа и заминавам при Господ да се разправям с Него на живо. Не ме интересува. Това прикали. Аз 11 години не съм бил с жена. И заради него писах на едно момиче, макар да пиша на едно момиче в Смолян, и станах пишман, що му удисах. Момичето се разтревожи. Затова не смея да се задумя с никоя жена. Заради него. Той ми се явява няколко пъти в съня, той не знам какво беше. Извинявай много. Господи, идвам при Тебе. Идвам при Тебе да се разправяме на живо. Обеща ми, нищо не изпълняваш. Идвам при Тебе, Господи, чакай ма. Айде.